Здравейте! В това видео ще се запознаете с квалификационната тренировка на Витоша Classic 5. Квалификацията се състои от 3 части с 2 минути почивка между всяка една. В първата част на квалификацията отборът има 5 минути да направи 20 синхронизирани тръстъра, 40 синхронизирани хенг пауър клина и 20 синхронизирани тръстъра. Атлетите могат да се сменят както преценят, условието е да работят по двама в синхрон. След първата част имаме 2 минути почивка и за втората отново имаме 5 минути работа. Там трябва да се изпълни едно повторение клин и 2 повторения shoulder to overhead. Условието е, че атлетите имат право на максимум 2 опита. Резултатът е 3 най-тежки успешни опита на атлетите. След втората част имаме 2 минути почивка, а в третата част е 8 минутен AMRAP. Тук трябва да изпълним 2 рунда от 8 толсто бара, 4 девил преси с 2 дъмбела, следвани от нови 2 рунда от 6 бар muscle up и 6 line facing burpees. И така следваме тази последователност в 8-те минути. Резултатът тук е максималният брой повторения, а условието за работа е 2 атлети работят, 1 почива. Това е квалификацията за Витоша Classic 2026. От линка в описанието може да се запознаете с изискванията за всяка дивизия и стандартите на движенията. Желаем ви успех!